Чистая побеждава иллюзията. Само чистая побеждава иллюзията. Днес ще говорим за стремежа и за вибрациите. Вибрациите по-малко. Някои важни неща за стремежа. Най-важното условие, за да може духът да работи в нас, е стремежа. Най-важното условие, за да може духът да работи в нас, е стремежа. Стремежа трябва да бъде вечен. Стремежа трябва да бъде вечен. Учителя казва, смисълът на живота е във вечния стремеж. Значи тук няма граници. Смисълът на живота е във вечния стремеж. В обикновения стремеж се влива малко енергия и резултатите са малко. В обикновения стремеж се влива малко енергия и резултатите са малко. В огнения стремеж се вселява мощна енергия, мощен дух. В огнения стремеж се вселява мощна енергия, т.е. мощен дух. Там, където няма стремеж, има духовно разлагане. Това означава падане на енергията в по-низши полета, по-низши степени. Там, където няма стремеж, има духовно разлагане. Т.е. падане на енергията в по-низши степени и форми. Вашия стремеж ще покаже доколко може Бог да ви издигне. Колко може Бог да ви издигне. Значи, доколкото е стремежа ви, дотолкова позволявате на Бога да се всели във вас. Има един стремеж, който не е разбран. Това стана скоро във Варна. Така искам да предупредя за този случай, да знаете. Начало той дори с голяма жажда, аз не знаех, че наближава за него зряла карма.
Той беше изпратен от неговия ангел-хранител, имахме разговор и той се запали много от учението от нашите добри учители. И това е един алкохолик, който до сега, по негови думи, е изпил около между 5 и 7 тона алкохол. Да не говорим за цигари, за месо и за други неща. Само за около 2 месеца той се отказа от алкохола, от цигарите, от месото, от лъжата, от разврата и от захарта, доколкото се сещам, даже от бъкшиш. Това е един музикант, който изуми хората там. Обаче се оказа, че после не можа да издържи на, понеже няма опит и няма тези силни изработени навици. И после пропуши отново. После и други неща се пропука. И миналия вторник се самоуби. Скочи от седмия етаж и свърши, като казал, че отивал при Бога, само че Бог такова отиване не иска. Значи искам да ви кажа, някой път човек тръгва много силно, обаче няма опит. Иска се един разумен стремеж. Ако той беше се отдал в нашите ръце, безусловно, ние можехме да се справим с кармата му, както стана с други случаи. На други случаи поехме кармата с учителя, обаче те наследват безусловно, без коментари, изпълняват всичко, което се иска и наистина разбират, дава им се един опит и едно прозрение да разберат, че това е единствения начин. Той искаше по-бързо, отколкото трябва, а има други, които се движат по-бавно, отколкото трябва. Значи човек трябва да хване мярката и наистина той се занимаваше години наред много с музика. При най-тежките положения на живота музиката не може да помогне. Само словото. И затова човек трябва да наблегне много на словото, когато дойдат критични моменти, да знае точно какво да иска. Словото е живо и може да му отговори точно как да се заличи кармата. Ако не, поне да пита и да вярва безусловно. Напомням този пример, защото със всеки може да се случи, не със всеки става просто, със всеки от тази категория хора. И накрая се оказва, че техните сили не достигат. И той си отиде. Да загубиш стремежа си, значи да си загубил съзнание. Съзнанието за единство. Да загубиш стремежа си, значи да си загубил съзнание. Съзнанието за единството. Извън единството няма стремежи. Има разни потици, амбиции и какво ли не, но стремежи няма. Стремежи е нещо много високо. Извън единството няма стремеж. Има потици, има амбиции, има старания, обаче те не достигат. Значи така човек стига само до някъде и не може да познае себе си. Значи при потици, амбиции и старание стигаш до някъде, но само при силен и постоянен стремеж има съвместна работа с Бога, т.е. съвместна работа с Духа. Само при силен и постоянен стремеж има съвместна работа с Духа. Истински стремеж има, когато духът проникне отвътре. Тогава ученика може да постигне целта на живота. Тогава ученика може да постигне целта на живота. Защото Бог му предава своята енергия. Защото Бог му предава своята енергия.
За да имате успех, трябва да имате капитал, т.е. събрана енергия. Тук става въпрос за една по-висока степен на енергията. А тя се спуска от висшия свят. Значи, трябва ви една по-висока степен на енергията. От висшия свят се спуска тази енергия за реализиране на стремежа. За реализиране на стремежа. От човек се иска да заслужи тази по-висока степен на енергията. Човека си иска да заслужи тази по-висока степен на енергията. В един по-виш смисъл, енергията е разрешението на всички въпроси. Учителя е казал, че трудностите са живи, опасностите са живи и те могат да се преместят. Точно това е силата на енергията. Тоест, когато огъня влезе в Словото, когато духът влезе в Словото, трудностите се преместват. Те са живи същества и се подчиняват на Словото Бог. Вие имате силен стремеж към Бога, Той ще ви даде енергия, с която да победите злото, колкото и да е тежка кармата ви. Ако вие имате силен стремеж към Бога, Той ще ви даде енергия, с която може да победите злото, и колкото и тежка да е кармата ви. Когато има силен стремеж, няма прегради, защото духът дава вътрешно своите методи. Когато има силен стремеж, няма прегради, защото духът дава вътрешно своите методи. Това означава, че истинското спасение се намира в силния стремеж към Бога. Истинското спасение се намира в силния стремеж към Бога. Дори когато има грешки, стремежа и човек ще бъде коригиран. Скоро в нашата антикварна додаха някакъв американец, евангелисти, които хвърляха големи проклятия групово срещу антикварната, срещу книгите и срещу учителя. Ние въобще не реагирахме, там отдавна ограждане. И разбира се, те въобще не ни повлияха, макар че доста заклинания ни сипаха там. Но понеже е оградено, аз накрая, когато се размишлявах, разбрах, че наистина тук трябва да дават. Ако отидат в някой кръчма, ще съжаляват. Начина по който влизат и те искат да наложат, искат да завладеят целия град с да ги правят евангелисти. А то на сила не може. Дало им се видение, че ние учители сме на крив път в Бялото братство. На американеца му се дало видение и той го разнесал там във Варна. Така една голяма група са настроили срещу нас и наистина хубаво, че е оградено. И нямаше къде да отидат на друго място. Най-хубавото беше тук, защото предварително е оградено и всичко се разпръска. Освен той беше изпит за нас, нали? Бяха малко екзалтирани от любов към Христос, и обаче след време тяхния стремеж ще бъде коригиран. Те обичат Христос и след време, когато вървят все по-точно по Неговия път, те ще влядат и в единство с нас. Защото не може да си в хармония с Христос, пък да не си в хармония с учителя и с другите. Нали? Така че ние трябва да изчакваме, без да се озлобяваме. Силният стремеж е най-важното условие да го намериш отвътре.
силният стремеж е най-важното условие да го намериш отвътре. Стремеж е пътя към свободата. Защо стремежа завързва злото? Защото в него духът развива своята сила. Защо стремежа завързва злото? Защото в стремежа духът развива своята сила. Значи, стремящият винаги побеждава злото, защото на него се изпращат много силни помагачи. Невидими помагачи. Истинският стремеж определя чисто духовно ръководство. Истинският стремеж определя чисто духовно ръководство. Там, където има истински стремеж, духът се приближава и учи ученика. Там, където няма, духът се отдалечава. Там, където има истински стремеж, духът се приближава и учи ученика. Там, където няма стремеж, духът се отдалечава. Всеки, който има истински стремеж, ще има и истински учител. Всеки, който има истински стремеж, ще има и истински учител. Чрез стремежа се влиза в единство с Висшата Божия воля. С Висшата Божия воля. Ако човек има истински стремеж към духа, вие ще видите в него една особена енергия. Вие ще забележите в него една особена енергия. Ако имате силен и чист стремеж, ограниченията на кармата се разреждат и отпадат. Ако имате силен и чист стремеж, ограниченията на кармата се разреждат и отпадат. Защото в стремежа работи духа, който си разчиства пътя. Защото се стремежа работи духа, който се разчиства пътя.
Ако имаш слаб стремеж, ограниченията ще проникват в тебе. Ако имаш силен, духът ще проникне в ограниченията и ще ги премахне. Ако имаш силен стремеж, духът ще проникне в ограниченията и ще ги премахне. Тук идеята е за проникването. Трябва да знаете, че проникването е Божия сила. Когато има проникване, когато един дух прониква в другите, той може да ги владее. А проникването е качество на чистотата. Та е много силна дума, проникване. Ние ще говорим за нея. Тя е чисто качество на духа. Бог владее над всички, защото ги прониква. Ако Сатана можеше да проникне в него, щеше да има власт. Само че Сатана не може да проникне в свещения огън. Но свещения огън може да прониква във всички същества и да ги управлява вътрешно, както е в случая. Бог ръководи всички вътрешно. И когато трябва, се вселява отвътре и ги направлява. Значи Бог е най-могъщия именно чрез принципа на проникването. И самото знание, истинското знание, става чрез огнена концентрация, т.е. проникване в духа. Значи Бог е най-могъщия именно чрез принципа на проникването. Значи ако можеш да проникваш в него, ще можеш да вадиш истинско знание. Той прониква, но в него не може да се проникне напълно. Това се отнася даже и до учителите. Те го докосват до една степен на дълбочина, защото той ги допуска. Учителите го докосват, защото той ги допуска. Но има случаи, дори когато и те се учудват, когато Христос казва: Боже мой, защо си ме оставил? Това е един миг на колебание и после веднага една златна формула, която Сатана и черното братство нямат шанс. В твоите ръце предавам духа си. Това показва, че Сатана и цялото черно братство увисват, понеже Словото е Бог и той го казва конкретно. В твоите ръце предавам духа си. Това е много силна формула, която значи злото няма шанс. Значи проникването е божествен въпрос. Казано е, Бог е навсякъде. Любовта прониква в съществата и ги преобразява. А любовта, това е Той. Проникването е символа на огнения стремеж. Проникването е символа на огнения стремеж. Проникваш, но ти не вършиш това. Това е духът. Както виждате, Карлос Кастанеда не се позовава на Библии и църквите биха задали въпроса, сигурно има такива, които биха казали, че той няма да бъде спасен, защото не се позовава на Христос, на Библията, не е минал през кръщение. Той разчита само на едно. Неговата сила е в неговия стремеж и той е постигнал пряка връзка с духа, най-важното нещо. Когато човек постигне пряка връзка с духа, той не се нуждае от церемонии, от ритуали, защото той има пряка връзка с истината. Това е извън церемонии и обряди.
До тогава тези упражнения са на място, те изграждат някакви навици, някакви движения, някаква дисциплина. Но когато се постигне това, и да ви говоря за стремежа е това, че Дон Хуан малко ме подведе в хубав смисъл да питам учителя за някои неща за стремежа. Наистина книгите на Дон Хуан са изключителни и сме решили да посветим някои лекции на него във Варна. Това е чисто ръководство по бяла магия и практично християнство. Изключителна будност, изключителна мъдрост и заслужава си един такъв велик дух да му посветим. И наистина ние във Варна, за разлика от много други места на Бялото братство, посвещаваме на много такива учители лекции, както и на Мория, и сме в единство, както и в Пловдив, така говорим си на разбираем език, макар че по някои правила и методи се различаваме. Но така постепенно работим за едно единство, което в последствие ще дойде. Стремежа на висшите същества е вечен. Те постоянно търсят нови дълбочини и ги откриват все повече в себе си. Стремежа на висшите същества е вечен. Те постоянно търсят нови дълбочини и ги откриват все повече в себе си. Тоест, духът все повече се ражда отвътре. Духът все повече се ражда отвътре. Стремежа носи освобождението, а освобождението това е дълбочината. Значи не можеш да бъдеш повърхностен и свободен. Стремежа носи освобождението, а освобождението това е дълбочината. Там, където има ум, има слаб стремеж. Там, където има ум, има слаб стремеж. Защото има свят. Тук стремежът се отклонява от главната цел. Тук стремежът се отклонява от главната цел. Защото не отговаря на изискванията на духа. Защото не отговаря на изискванията на духа, а отклонението го предпазва от изгаряне. А отклонението го предпазва от изгаряне. Пътя на ума и на света е външен път. Истинският стремеж е вътрешен път. Истинският стремеж е вътрешен път. Този път води духа към освобождение. Истинският човек никого не съди, нито другите, нито себе си. Значи не само, че не трябва да критикувате другите, но не трябва да критикувате и Бог в себе си. Не трябва да му пречите и да му затваряте вратата. Правилото е работи върху себе си, и все повече ще ставаш проводник на истината. Значи работи без критика. Мълчание молитва, учителя казва, две космически сили.
виждането зависи от нивото на стремежа. Тоест, виждането зависи от това, което си ти самия. Виждането зависи от това, което си ти самият. Човек става истински ученик чрез стремежа, т.е. когато се издигне в духа. Когато се издигне в духа, тогава той е над всички спорове и различия. Тогава той е над всички спорове и различия на науката и религията. Защото в духа няма противоречия и спорове. Защото в духа няма противоречия и спорове. Величието на учителите е наистина изключително по отношение на смирение, но когато учениците почнат да ги защитават и поради ревност, те често ги правят мирови учители. И някои се опитваха и Пловдив да изкарат море миров учител, други ме питаха дали учителя е мирови учител. Аз ще отговоря по този въпрос, ние не трябва да изпадаме в фанатизъм, нали? И да се учителя казва, аз познавам само един учител и това е Словото. Това са думи на учителя. На друго място казва, не търсете щастие от мен. Търсете щастието само от извора. Това са думи на учителя. Понеже там смирението е високо и някои ученици от фанатизъм го поставят като миров учител, както другите пък поставят бабаджи и другите ги правят слуги. Христос казва същото. Един вид той казва, аз съм ограничен. Как така ме наричате благ? Той не приема даже една благост на себе си. Значи ние трябва да, щом учителите са толкова смирени, какво остава за нас, за да не изпадаме в спорове? И често много други школи смятат, че в братството има много фанатици. И до някъде е вярно. Ние нямаме право на грешки и на заблуждения. Така, човек става истински ученик чрез стремежа. Т.е. когато се издигне в духа. Значи, защото в духът няма противоречия и спорове, т.е. в дълбочината всичко утихва. В дълбочината всичко утихва. Тези, които имат истински стремеж, имат и начертан път от духа, чрез който те го познават. Имат и начертан път от духа, чрез който те го познават. Все повече и все повече. Този начертан път е дълбокия замисъл на духа. Този начертан път е дълбокият замисъл на духа. Значи в учението на учителя няма никакъв фанатизъм. Това е, той произлиза от учениците. И то от тези ученици, които още не са се справили със себе си. И те обичат да въздигат учителя по-високо, отколкото трябва. Учителя си има точна позиция и изключително смирение. Вие се сещате малко преди да умре какво е казал. За наистина толкова чудни лекции, накрая казва, свърши се една микроскопическа работа.
И той изхожда от космоса, от великия план на духа и той го казва наистина със смирение, а не от някаква друга гледна точка. И наистина там всички са малки. Обаче, когато ученика не е победил гордостта, там вече има нещо голямо и той ако не големее и себе си, почва да големее учителя или някой, които има такива, които имат развит център на щеславие, почва да превишават нещата. Истинският стремеж се ръководи от духа. Това трябва да доведе до себеотричане. Значи, истинският стремеж трябва да доведе до себеотричане. А себеотричането води до сливане с духа. Себеотричането води до сливане с духа. По пътя на стремежа, духът ще ви даде всичко необходимо за вашата еволюция. По пътя на стремежа, духът ще ви даде всичко необходимо за вашата еволюция. Будният чувства в стремежа си действащият Бог. Будният чувства в стремежа си действащият Бог. Значи разбрахте, че стремежа е ключ, с който се постига духа. При условие, че стремежа постигне себеотричане. Силата на стремежа е мярката на чистотата. Посветени учители са виш израз на стремежа. Края на стремежа е превръщането. Човек се превръща в божество. Края на стремежа е превръщането. Тоест, човек се превръща в божество. Оттам нататък започва животът в свободата. Оттам нататък започва животът в свободата. Какво значи свобода? Значи да работиш по закона на любовта, т.е. по волята на Бога. Свобода значи да работиш по закона на любовта. Т.е. по волята на Бога. Значи най-високата позиция, до която стигат учителите, е да станат слуги на Бога. И когато учители са го питали какъв желая да бъде, той казал, че в миналото бил и владика, и майка, и баща, и какво ли не. Ако ме питат сега какво искаш да бъдеш, той казва, искам да бъда син на Бога, слуга на Бога. Значи най-висшата позиция. Значи чрез силата на стремежа някои същества са станали учители. Тоест, те са стигнали до мощното раждане на Бога в себе си. И ние сме ги нарекли учителя.
Чрез стремежа духът е проникнал вътрешно в учителя и те са се сляли. Ето защо учителя казва: аз и отец сме, едно сме. Чрез стремежа духът е проникнал вътрешно в учителя и те са се сляли. И учителя това го е изразил. Това е една формула, аз не знам, минали подадах ли ви, ако не съм ведал, ще ви дам. Това е ежедневна, много ценна формула. Аз и отец сме, едно сме. Стремежа винаги е израз на това, което най-много обичате. Стремежа винаги е израз на това, което най-много обичате. Истинският стремеж, това значи постоянно да храниш духа. Истинският стремеж значи постоянно да храниш духа. Една от целите на стремежа е да се ликвидира илюзията. Защото илюзията прави духа неразбираем. Значи една от целите на стремежа е да се ликвидира илюзията. Защото илюзията прави духът неразбираем. А илюзията се дължи на скритото зло вътре в човека. Илюзията се дължи на скритото зло вътре в човека. Въобще на човека може да се прости голямо невежество, но да няма стремеж не може да му се прости. Да няма стремеж към любовта, към Бога, към мъдростта, просто законите не могат да му простят. Чрез истинския стремеж духът се извисява над света, над фактите и над законите. Чрез истинския стремеж духът се извисява над света, над фактите и над законите. Значи, влиза се в принципа. Тоест, истинският дух се извисява над второпричините. Вие знаете с факти, много хора се занимават с факти, но живота им все повече се обърква. Други се занимават с закони, но и те не постигат много неща, те трябва да надраснат законите. Учителя нарича законите тояга. Някой казва закона махвана. Точно това. Законите са живи същества, живи тояги, те хващат. Когато човек постигне принципа, той се освобождава от второпричините. Значи, чрез истинския стремеж се влиза в принципа. Принципа никога не може да бъде роб на второпричините. Принципа никога не може да бъде роб на второпричините. Значи, учителя работи с принципи. Точно за това е нашето учение изключително ценно и божествено. За разлика от църквите, там работят с закони и до някъде с факти. Учителя е независим от всичко, което става в света, всякакви събития. Той се проповядва и по време на война. Той не се влияе от събитията, защото истинският дух е над света. Значи дали има война, дали няма, дали има болести, дали има криза, за учителя, който е дух, никога няма криза.
Само истинският стремеж може да достави пълнотата на живота, защото чрез него растеш от ден на ден. Значи разбрахте, за истинския стремеж лошите условия нямат значение. Не случайно учителя е казал, че смъртта за окултния ученик е празник. Значи, щом смъртта е празник, какво става за другите условия? Пътя на истинския стремеж няма пропадане. Има само едно отклонение от този път. Това е, ако стремежа отслабне. Пътя на истинския стремеж няма пропадане. Има само едно отклонение от този път, ако стремежа отслабне. Един закон, аз ще го кажа по друг начин, който... Спасението е в чувството, че страхът и опасностите са една голяма лъжа, една голяма илюзия. Спасението е в чувството, че страхът или опасностите са една голяма лъжа, една голяма илюзия. Но много важно е човек да съхрани това чувство. Силата на истинския стремеж се изпитва в пустинята. Тоест в самота. Самотата също е една голяма илюзия, но тя може да стане чрез илюзията силна. Тоест, това е сгъстената сила на черното братство. Сгъстената илюзия. Това значи духовната тъмнина. Това значи сгъстената илюзия. Тоест, духовната тъмнина. Големият стремеж, тоест истинският стремеж, ще се срещне с голямата тъмнина и ще я преодолее. Т.е. той ще победи пустинята. Значи, ако стремежа е истински, той ще преодолее пустинята. Точно затова на учениците се изпраща голямо огнено напрежение, за да се види дали стремежа им е истински. Това е задължително. Истинският стремеж пронизва тъмнината. Това е силата на духа. Това е пътя на ученика. Значи, истинският стремеж пронизва тъмнината. Това е силата на духа. Това е пътя на ученика. Нещо искам да ви кажа преди да завършим, после някои неща ще кажем за вибрациите. Истинският стремеж води до освобождение на енергията. Истинският стремеж води до освобождението на енергията. Когато енергията се освободи, тя постига своята цел.
Свободата означава, че разрушителният елемент на енергията е разграден. Свободата означава, че разрушителният елемент на енергията е разграден. Тоест, енергията е станала творческа. Защото свободата е принципа на истината. Енергията е станала творческа. Защото свободата е принципът на истината. По друг начин казано, свободата се дава, когато Бог ти има пълно доверие. Свободата се дава, когато Бог ти има пълно доверие. Например, когато ти имаш пълно доверие на някой човек, светлината винаги тече. Но това е изкуство да имаш пълно доверие. Когато прекъснеш доверието, прекъсвай светлината. Това е една идея за размишление. Значи, чрез свободата се влиза в най-висшето измерение. Това е светът на истината. Чрез свободата се влиза в най-висшето измерение. Това е светът на истината. Няколко неща само ще ви кажа за вибрациите, за трептенията и ще завърша. Висшите излъчвания стават само поради важни събития. Висшите излъчвания стават само поради важни събития. Това е един много важен закон, който открива... Ако човек медитира върху него, ще открие много неща. Бог си строи място в човека чрез постоянното вибриране. Разбира се, има и такива, които не го пускат. Не говорим за тях. Бог си строи място в човека чрез постоянното вибриране. Учителя дава тук един закон, който аз го смятам за универсален. Най-могъщо е това, което постоянно трепти в тебе. Тоест, това, което постоянно живее. Най-могъщо е това, което постоянно трепти в тебе. Мислите, това са вибрациите, това са вълните. Да мислиш за една болест или опасност, значи да я сгъстяваш. Да мислиш за една болест или за една опасност, значи да я сгъстяваш. Тоест, значи да я образуваш. Това е черното ръководство. Това са черните медитации и черните мисълформи. Това е черното ръководство. Това значи мисловно образуване. Повтаряш, примерно, аз съм нещастен. Това е много изгодно на черното братство. И накрая няма как да не стане, защото духа се материализира чрез сгъстяване на словото. Словото е вярно и в черната посока, и в бялата. Тоест, когато човек няма стремеж към Бога, тогава черното ръководство е сигурно. Едно гибелно самовнушение, неизбежно. Значи, когато човек няма истински стремеж към Бога, това ръководство е неизбежно, черното ръководство. Всички невидими неща изпущат лъчи, които се улавят безусловно от чистия дух. Видими неща изпущат лъчи, които се улавят безусловно от чистия дух.
всички вълни са действащо слово. Значи някой път те може да са невидими и много реални и силни, а някой път може да са чрез видим обект и пак много реални и силни. Значи всички вълни са действащо слово. Всяко тяло е сбор от трептения. То е образувано от трептения. Влиянието на вълните може да се улавя от всякакво разстояние. За духа няма значение. Влиянието на вълните може да се улавя от всяко разстояние. Трябва само една нагласа на волята. Така, например, разговарят и белите братя. Една нагласа на вълната на диаманте на воля. Т.е. едно силно излъчване на волята. И те веднага се свързват и решават какво трябва да правят. А етера е проводника на всички видове вълни. Проводника е сигурен. Той се е вечер. Етера е проводника на всички видове вълни. Самите вълни на словото са образували предмета и излъчват информацията за него. Самите вълни на словото са образували предмета. Отначало той е бил една идея. После словото го прави предмет. И излъчват информация за тях. Чистият дух улавя скритите за другите хора вибрации. Чистият дух улавя скритите за другите хора вибрации. Ето защо се иска победа на изкушенията, за да няма примеси от астралния свят. Да не си мислите, ама дали учителя ми е проговорил или някой друг. И много точен в това отношение е Мория, който казва, че докато човек не е победил изкушенията, все ще чува гласове от ефира, но не и от учителя. Значи мярката е победата на изкушенията и тогава вече връзката е безусловна. И тук се води голямата борба. Тук се раждат истинските ученици на учителя. Например, ако за вас има нещо като дете, да кажем, или апартамент, или някакъв дълг, който да е по-важен от учителя от учението, вие ще се останете във външния кръг. Ако вие обичате преди всичко учителя и учението, а после слагате на второ място като по-важни дишането, храненето, спането там, деца и т.н. мога да ви кажа, че сте направя път и рано или късно ще станете истински ученици на учителя. Има ли едно нещо по-важно, вече не може да се говори за ученици, а е след време. Това след време може да означава и след хиляди и милиони години. Който разбира така нещата, ще разбере и учителя правилно и накрая ще си говорим на един език, един разбран език. Вълните на злото има какво да вземат от нечистото съзнание. Енергия. Но в спокойния човек те губят своето влияние. Но в спокойния човек вълните на злото губят своето влияние. Значи спокойствието е друго влияние, по-голямо влияние, по-могъщо влияние. А човек е спокоен, когато духът е вътре в него. Значи, когато Бог даде спокойствие на своя ученик, това означава, че той го закриля, че той го пази от тревогите и проблемите, които в някои случаи могат да го завлекат. Спокойствието е закрилата в Бога. Спокойствието е закрилата от Бога.
Когато две души мислят често един за друг, това показва, че между тях има динамика. Те са взаимно свързани с вълните си и си ги препращат. Когато две души мислят често един за друг, това показва, че между тях има динамика. А най-могъщата динамика се определя от любовта. Учителя казва, любовта има съвършенни вибрации. Също учителя казва, че любовта е всякога динамична. Това преведено значи постоянно разрушение на злото. Любовта е всякога динамична. Това е символа на извора. Тоест, постоянно разрушение на злото. Злото няма никаква власт. Значи те са взаимно свързани с вълните си и си ги препращат. Духът има най-голямо движение в чистото слово, т.е. най-голяма динамика. Ето защо е казано, Словото е Бог. Духът има най-голямо движение в чистото слово. Ето защо над всичко ученика трябва да работи най-много със Словото. А чистото Слово, това е огненият живот на Духа. Продължителното вибриране на Духа води до вселяване. Формулата се възпламенява от самото Слово. Продължителното вибриране на Духа води до вселяване. Тоест, формулата се възпламенява от самото Слово. От същността на Словото, която е огън. Формулата се възпламенява от самото Слово, т.е. от същността на Словото, която е огън. Това е което имах за днес да ви кажа. Не знам дали имате въпроси. Нося ви само две книги. Съжалявам, че другите две имам вечерта среща с тях. Става въпрос за бялата магия и за Ани Безант. Разбрах, че са готови. Някои са ми ги изпратили, а някои ще ги получат тук и може би другия път ще ги донеса. А тук ви нося огъня отвътре, кастанеда и една на руски, на ксерокс, на изумрудения скрижал. Който иска после може да се вземе. Ако имате някои въпроси, може да питате. До другия път. Ако нямате, може да свършим.